След края на матча резултата със сигурност не е най-важното в тази проверка, но коментара ви, господин Колев, за видяното. Напротив, не мисля, че точно резултата ни е най-важното, но окей, съглася. Да, търсихме особено след тези тежки натоварвания и още малко кондиционен ефект да видим всички играчи в игрова обстановка. Смятам, че положиха старания. Някои от тях са с проблеми дълго време не играли, други са от 2002-2003. Нормално направихме два състава, които да са общо взето балансирани. Така през първото по време съм доволен общо взето бегово. Второто като че ли малко той противника така се попребра и трябваше с повече обходни действия, но държахме топката. За жалост тогава допуснахме много, много елементарен гол, но това, както казвам, няма значение за началото на подготовката. Видях няколко добри неща, някои не много добри. Ще имаме доста работа по сработването на отделните играчи и на линиите, а и много от тях още не са дошли, което е още по-притеснително. Сформирахте ли групата за лагера? Да, само че това няма да е, може би, групата за основата за първенството. Фортуало не видяхме днес в игра. Алимофал също го нямаше. Ами няма ги в България. Как да ги видите в игра? Кога ги очаквате? Очакваме ги до вечера да каснат. Но е попълнене? Все още? Пам, че селекцията е вход. Другата седмица ще има повече яснота. Чакаме. На някакви позиции поне така да открихнете, ако не имена? Двама централни защитници. Крило. Предполагам, че от външния пазар. Да. Добре. Благодарим. Благодарим.